Бри, пазете ми тишина. Преди колко време беше говорил? Само Миналото лято. Миналото лято започнахме. С какви... Не, кога започнахме? Не, при мен кога дойде? Сега началото на правителството. Март, април? И март мисля, че беше. Март. А от колко време миналата година кога боледува? Миналото лято, пак по това време. Значи една година назад седно. Да. Една година назад. Тогава какви признаци имаш? Какво се оплакваш? Оплешивяване. Оплешивяване, пиене на вода, доколкото си спомня. Пиене на вода, да. Уриниране. Да, друго... Сърбеж. Сърбежа май да нямаше в такава степен. Нямаше застъпен. Нещо с храната да яде повече, по-малко, омървушена, трудно движение. Имаш и омървушена. Изостен апетит, омървушена. Мисля, че ми беше споменал, че не иска да се движи, да... Точно никаква игра. Нямаше да. Желание за игра, да разходка. Така. При колегите, където беше лекувано, спомняш ли нещо Коледа, антибиотици или какво беше давано? Диагноза нещо? Диагноза... не ми казаха. Старост? Не знам, нещо такова. Нос, помня точно. Нещо пили някакви лекарства? Това е оранжевото, розовото хапче. Симолокса, да? Симолокс. За колко време го пи горе-долу? Седмица, 10 дни. Значи на 2 пъти го давах това лекарство. От него резултат? Всъщност не на 2 пъти ми поне 10 на хапчета. Те са не големи. Резултат имаш. В какво си изразяваш? Ми оправи се в оплешивяването. Започва да му никнат костни. Да. И оправи се настроението. За колко време това беше? Добро, не всъщност. 4 месеца късно да е било. 4 месеца го е държало да няма оплешивяване, да няма такива кожни проблеми. Да. Тогава повлияли се пиенето на водата и тия неща? Или не може да се сещаш? След антибиотика и тия неща се повлияха? Не съм сигурен. Това е малко назад във време. Не си водих на такива бележки. Ясно. Сега при мен, като бяхме, направихме изследване за Къшинг. Мисля, че след като стимулирахме с дексаметазон венозно, даде увеличение на кортизола, което сметнахме, че се касае за някаква неоплазия, за някакво туморче. Това да е причината за Къшинг. Така, като го започнах, преди да му взема диагностиката ли ти дал за Къшинга това лекарство, което беше първото наркотично? Първоначално давахме едно, от което спря водата и пикане. Мисля, че след изследването тези неща. Първото, където беше най. Да. Това още си го давам. Така точно. При него тогава ли веднага се получи успокоение на пиене на водата и да живне и тогава почти нямаше? Тогава живна и успокоение на водата умерено. Не, нещо, което ти е направило впечатление, че е по-добре. Беше чак толкова много. Значи само се оживила. Да. След това мисля, че след като го пуснахме това лекарство, излезаха пъпките. Излезнаха по корема. Стафилококи и там. Пъпките излезнаха, че е стафилокок. Излезе и че имаме и краст. Демодекоза. Мисля, че за демодекозата лекувахме около месец с еломек през устата. Да. Така. А стафилокока след това ли... на втория ден. След стафилокока, след демодекозата ли почнахме за стафилокока или бяха успоред? Стафилокока беше последно. Последно, значи демодекозата изчезна, един вид сме условно приели лечението и след това дадохме за това. Тя имаше, много гъст такова, себорея по коза. Да. Така, имаше пъпки, такива оплешивяване червени и по корем имаше страшно обрив. Да. Като дадохме стафилокока, изчисти за него 3 дена. Всички тия пъпки такива. Да, за века. А това ли започна да се люпи или да... В смисъл, по корема, тук си спомня, че снимахме после... Да, и ти ми каза, че стафилококите умират или нещо. Да, това вид на люспи. Да, така ясно. Сега, това като мина, друго май не сме правили повече. Не. Сега, от тези, които направихме лечение, говорим само с хомеопатичните, като подобрение в какво слагаме? По-жизнена или по... Как я виждаш? Съвсем много добре. Доколко си помня, тук скача рипа. Да. Нещо с водата и прави впечатление. Не пие с храненето нещо. Пие жеги, водата си е съвсем нормална. Значи пие си нормална вода. С храната нещо да яде повече или... Не същия апетит, смисъл. Преди се ровеше и по кофите, в къщи като бакуците, като и такова. Тя се роби, търси. Някакви пъпки, сърбежи и такива неща няма. Това е хубаво.
ако трябва да го обобщиме, въпреки че сме давали само хомеопатични лекарства, смяташ ли, че това лекува? И това му е подобрило по някакъв начин живота? Ние си смятаме, че е плацебо или че е нещо от само себе си се оправило. Какво плацебо? Не, просто възможността да от само себе си или нещо от този сорт. Добре, продължаваме това, което сме го дали специфичното за къщинка да се пие, другите сме ги прелечили. Да. Добре. Това е общо взето, което се